Добър ден, казвам сега на Явор Божанков, кандидат за депутат в листата на БСП за България в 4-ти избирателен район Велико Търново. Добър ден! Добър ден на вас, на вашите зрители. Само преди да почнем разговора, ще се възползвам да направя една кратка визитка. Явор Божанков е роден в Горна Оряховица, юрист, завършил Великотърновският университет Свети Кирил и Методий. Председател е на Асоциацията на рециклиращата индустрия в България, съосновател и член на Сдружение с вяра в доброто, носител на награда Достойните българи и Ряховски камъни на Съюза на журналистите в община Горна Оряховица, юрист-консулт, женен с един син и, както в началото казах, 4-ти в листата на БСП за България за нашият Великотърновски избирателен район, представител на гражданската квота в листата на БСП. С първи въпрос. Защо влизате в политиката, господин Божанков? Това е въпроса, който най-често ми задават. За този един месец кампания обиколихме всички населени места, малки, големи, срещи с пенсионерски клубове, лекари, фирми. Този въпрос го поставиха навсякъде. Хората ми казват, имаш младо семейство, имаш добра кариера, защо? Това е една игра, която първо е нечестна, второ е много трудно, трето хората са изгубили вяра, политиката стана мръсна дума и хората имат основание да странят от политиката. Но навсякъде аз казвам едно и също. Нямаме избор. България, смея да твърдя, има последен шанс да промени посоката си на развитие. Тъй като председател на това сдружение, за което споменахте, аз работя с много статистика и тя ясно показва, че след около 20 години в България на всеки 5 души 3 ще бъдат пенсионери и 2 работещи. Толкова е просто. Темпът, с който България трупа дългове, показва една много тревожна тенденция. Добре, но на 27 години успешен, т.е. достатъчно доходи, достатъчно перспективи, достатъчно възможности и влизате в нещо, което в българското съзнание като че ли не е с много добър авторитет. Не е с много добър авторитет и смея да твърдя, че първо и хората имаме вина като общество, може би сме правили грешни избори до сега, но не на последно място древногръцкият философ Платон е казал, че най-голямото наказание за свестните, честни хора, способни, които странят от политиката, е да бъдат управлявани от по-неспособни хора. За съжаление, през последните 20 години виждаме много такива случаи. В България има свестни, има кадърни, има можещи хора, но те странят от политиката. Пак към възрастта ще ви върна. Да. На 27 години сте. И предполагам, казахте, срещали сте се с много хора, вероятно и сред тях е имало такива с реакция на 27 години. Какъв опит? Какво ще направи той? Да, това е един... така, извинявайте, малко съм болен вече в края на кампанията. Разбираемо, доста интензивна беше тя. Това е, може би, въпрос номер 2 и е парадокс за мен, защото в обществото, според мен, има в момента нагласа, че в политиката трябва да има нови лица, трябва да има неопетнени от политиката, трябва да има млади хора. В същото време много задават въпроса, ама чакайте, вие сте много млад. И в началото на кампанията аз отговарях на този въпрос с биографията ми. На 21 съм станал родител, председател на национално признато работодателско сдружение, благотворителна организация съм направил и така нататък, и така нататък. Но може би по средата на кампанията престанах да отговарям на този въпрос, защото не е порок да си млад. Всъщност какво лошо има да си млад? Нали точно това иска обществото? Това каза България на референдума, това каза и България на президентските избори. Защото си избрахме един достоен президент, който нямаше политическа кариера, но в същото време имаше стабилна биография и професионален път. Защо БСП, господин Божанков? Вие сте от гражданската квота, млад човек. Кажете защо БСП? Това е въпрос, който така също често ми задават и очаквах да го получа и от вас. Младите хора най-често питат защо БСП, защо тази партия, и аз се хващам за тази думичка партия. Защото в момента в България единствено БСП е политическа партия по същество, тъй като всички други са проекти, създадени за 1, за 2, за 3 мандата, по някакъв повод обещават ефтини горива, други пък безплатни лекарства. Някои дори отидоха в Европейския парламент с тия обещания и сега ни е срам от техния развален английски език. Та защо БСП?
Ами, защото БСП е първата политическа сила в България, която заяви, че иска да има промяна и започна от себе си. Много го казват. Чакаме младите лица в политиката. Това е силно преувеличено. Всъщност, младите лица, така смея да твърдя, че срещат големи трудности при реализацията си не само в политиката. В бизнеса, в работата, в кариерата, но сега мога да кажа смело и най-вече в политиката. Единствено БСП промени устава си така, че ограничи изборните длъжности на 12 години и по този начин над 40% от състава беше ограничен да участва отново в избори и това отвори път за младите хора в политиката. Само БСП го направи и така смея да твърдя, че това съвсем не е лесно решение за една политическа сила. Да, това е чисто организационно. А когато говорим за ценности, за идеи, за програми, за платформи, БСП ли е това, което импонира най-силно на вас като млад човек и дръзнал да щурмува политиката? Категорично заставам зад програмата на БСП, в чието център е първо българското производство, българските стоки, българската промишленост, не на последно място образование, здравеопазване. Вчера закрихме кампанията в Горна Оряховица и това така беше една от основните ми тези, че в България в момента полагаме много усилия срещу последствията от един сбъркан модел, не срещу самите причини. И така, колкото и ресурс да хвърляме, резултатите винаги са незадоволителни. Като си позволявам да използвам двата, може би най-ярки примера – здравеопазване и образование. Здравеопазването ни в момента е търговска дейност. Болниците са търговски дружества, личните лекари, еднолични търговци, българските училища също гледат на учениците като на делегирани бюджети, т.е. в центъра е печалбата. И в една търговска дейност естествено водещото е да печелим, като не печелим на боклука, но в това уравнение всъщност имаме хора, имаме живи човешки същества. И аз не приемам това отношение, не приемам този модел и смятам, че БСП е единствената политическа сила, която може да смени модела, а това точно е важно в момента да се случи. Оптимист ли сте? Казахте, вчера сте закривали кампанията в Горна Оряховица. Оптимист ли сте за крайния резултат и вота на избирателя? Абсолютно убеден съм в победата на 26-ти. Да, социологията дава само 2 или 3% предна на БСП. Аз прогнозирам, че тя ще е по-голяма, така както стане на президентските избори, където социологията даваше на моменти загуба с 2-3%, на моменти победа с 2-3% на генерал Радев и всички бяха изненадани, меко казано, от категоричната победа с 26%. Имате ли, господин Божанков, личен интерес в депутатската работа? Казахме, богата фамилия с утвърден бизнес. Семейството ми наистина е популярно. Моята баба Дафинка Божанкова е била учител в Горна Оряховица над 40 години. Дядо ми също е популярен. Чичо ми е производител на българско пилешко месо. Брат ми, неговата съпруга. Всички са познати лица и всички сме от Горна Оряховица. И намирам въпроса за уместен. Да, имам личен интерес, тъй като моето дете се лекува в болницата в Горна Оряховица. Той е раждан в тази болница. Ние работим с нашата ЖП гара в града и няма как да ни е болно от състоянието, в което се намират българските железници. Ние живеем аз например в село Първомайци, не може да не ми е болно за инфраструктурата в едно прекрасно българско село. Така че в този смисъл да, няма как народният представител от София да го боли за нашите проблеми в Велико Търново. Може би на него на жълтите павета му е добре. И от тук... Ние пък имаме и пример, в който депутатите после забравят, че са от Велико Търново или поне не лобират достатъчно субективната преценка на търговците. Голяма слабост на Великотърновска област е, че често излъчва слаби народни представители, една част от които не са местни хора и на срещи често задавам въпроса: знаете ли кои са 8-те народни представителя в момента? Често хората могат да кажат 1, 2, 3 имена максимум, а оттам нататък следващия въпрос е: добре, можете ли да ги свържете с една конкретна кауза, едно нещо, което да кажем този човек застана зад него и го постигна, тогава вече става съвсем по-труден разговора. Все пак обаче законодателство в България ни дава право не само да изберем политическа партия, но да избираме и конкретни личности. Това е право, но една голяма отговорност да гласуваме информирано. Точно давате ми жокер за следващия въпрос към вас. Специфичното на тези избори е преференциалният вод. Вие самия сте под номер 4 в листата на БСП и призовавате хората да гласуват за вас. Периодично стават обърквания обаче у избирателите и не създава ли една такава подредба
опасност за раздор между кандидатите? В миналото е имало прецеденти, тъй като с въвеждането на преференциите, да, помним, че е имало обърквания, прецедента 15-15, маркирането на един и същи номер, но вече минаха няколко избори и статистиката показва, че хората боравят доста адекватно с преференциите. Вътрешно напрежение не смея да го кажа като основен проблем. По-скоро виждам достоинствата на преференциалния вод, тъй като всеки кандидат трябва да спечели доверието на своите избиратели. И този мажоритарен елемент в нашите избори, мисля, че е точно това, което българското общество иска и може би за това българите казаха на референдума, че искат дори засилване на мажоритарния компонент в нашата избирателна система. 2 пъти споменахте референдума. Ако ви изберат в 44-то Народно събрание, бихте ли подкрепили такава форма на избиране на народните представители? Мажоритарна? Аз съм за мажоритарна система и смятам, че трябва да бъде много внимателно, много добре обмислена и въведена, защото на първо място имаме мажоритарна система, втори път обаче споменахме думичката референдум. Това е най-тежкото оръжие в нашата демокрация и трябва да боравим с него внимателно. Ако въведем мажоритарната система изгрешим по този път, т.е. някакви технически пречки от сорта на райониране и т.н. и тя даде лош резултат, това ще се отрази като цяло и на думата референдум. И може би мнозина ще кажете, ето видяхте ли докъде ви докараха референдумите, видяхте ли докъде ви докара и мажоритарната система. Така че това е една огромна отговорност към следващото Народно събрание и именно подхода към резултатите от референдума. Пак да ви върна в техническата част на изборите. Нека да кажем за зрителите ни, особено тези, които не са наясно с детайлите на изборния кодекс. Може ли хората в Велико Търново да гласуват за вас или сте само кандидат на Горна Оряховица? Ние го изговорихме това, но в контекст сега директно на въпроса. Много хора, и то приоритетно по-младите, често ми казват: жалко, че си от Горна Оряховица, аз съм от Велико Търново или аз съм от Свищов, нали, не мога да гласувам за теб. Не сте кандидат за кмет. Така е, но има едно объркване. Леко не, областна листа е цялата област. Велико Търново гласува за тази листа. Исках да ви попитам следното нещо. Бидейки избран за депутат, влизаме в тази хипотеза, която ще бъде разрешена много скоро, за какви точно проекти ще лобирате и въобще ще насърчавате, може би не е точен израз, ще насърчавате в Великотърновска област? Кое е важно? Кои са акцентите които сте си поставили, задачите, които сте си поставили за Великотърновска област, като наш представител бъдещ? Искам да започна от там, че Велико Търново, за съжаление, като област изостана доста от Южна България. Съотношението на инвестициите е 6:1, за съжаление, в полза на Южна България. Ако вземем един град като Пловдив, който е с много добра инфраструктура и на последните години доста развита индустрия, там всяка година отварят десетки заводи и има основния проблем на областта е недостига на работна сила. Във Велико Търново така говорим все още за инфраструктура, за магистрали, за летището в Горна Оряховица. За съжаление, ЖП центъра в Горна Оряховица е един от тези, които не е включен за рехабилитация. Това естествено ми тежи много, тъй като железницата в Горна Оряховица е една от гордостите на града и това е тема, по която ще се боря с всички сили. Като председател на тази организация, за която споменахме, видях как може би 50 до 70 от нашите членове отпаднаха заради затваряне на товарни гари по градовете. Това е истинско бедствие за българската индустрия и специално за преработващата промишленост. Така че това ще бъде един от приоритетите ми. Велико Търново е област, която има, смея да твърдя, много добри условия за симбиоза между туризъм и индустрия, тъй като Велико Търново е доказан, развит туристически център, Горна Оряховица, някои от другите градове в областта, много добра индустрия са имали в миналото и са били от водещите, така мога да кажа, сърцето на икономиката в Северна България. Не на последно място и земеделие, защото нашата област има и силно земеделие. Така че имаме съвършени условия да ги съчетаем тия неща. На центъра на България сме, това е много голямо предимство географско, което имаме. Просто трябва този потенциал да го развием и това е отговорност на екипа народни представители, които отиват в София.
Затова и аз и колегите ми решихме, че в тази кампания ще водим позитивен диалог, позитивен тон, макар че срещу нас се казаха и някои лоши неща, фалшиви Фейсбук профили ни създадоха, няма да отвърнем със също, точно заради това, което казахте. Като отидете в София, но аз няма да отида сам. Там отиваме с други хора и с тези хора, независимо от различията политическите, които имаме, тези теми, болницата в Горна Оряховица, инфраструктурата, застаряването, демографията, те са общи теми за всички. Не може един да има едно мнение и това да е проблем или приоритет само на ГЕРБ. Така смея да кажа, всичко вече стана приоритет. И ако в момента се нападаме и хвърляме кал един по друг, а какъв екип ще бъдем по-късно? А нали точно на тези хора отговорността да докарат повече инвестиции в нашата област? Може би тук става въпроси за специфични регионални политики, които така и не се случиха в България за тези 20 години. Имам предвид да се насърчават регионите и към всеки регион да има специфична регионална политика. В резултат на това имаме тази диспропорция между севера и юга и вече между североизтока и северозапада. Така че може би трябва да се работи в тази посока, в промяна на правилата, нормите, за да се насърчи икономиката. За съжаление, голям дисбаланс не само между юга и севера. София, ако вземем дисбаланса между София и останалата част от България, е много голям. В момента, простичко казано, нашите данъци, по-голямата си част отиват в София, там се преразпределят. Лично моята визия е, че България трябва да върви постепенно към децентрализация. Тоест, повече приходи да остават в общините, дохода да бъде там, където е изработен. Защото българите са казали много точно, който плаща, поръчва музиката. В момента ние плащаме, но ние поръчвате от София. И мисля, че местната общност трябва силно да лобира за повече независимост, защото аз с това започнах. Няма как народният представител от София да го боли за нашите местни проблеми. Така както на национално ниво няма нито Европа, нито Америка, нито Русия да решат проблемите на България. Сами трябва да решим тези проблеми и сами трябва да решим и да защитаваме интересите на област Велико Търново. Какво ще се случи, ако така пак влизаме в хипотеза, ако да речем избирателят не подкрепи БСП, каква е вашата картина, вашата идея, какво ще се случи в България, вашата представа, прогноза? Позицията на БСП е, че специално за БСП и да спечелим и да не спечелим, макар че ще спечелим изборите, ще опитаме да направим правителство. От ГЕРБ казва, че ако не спечелят изборите, няма да го направят. Аз смятам, че България не трябва да бъде хвърляна в нова политическа криза и спирала от избори. Така имам надежда, че ще се прояви разум и ако може отново да ме насочите към въпроса. Прогнозата ви, ако БСП не спечели, какво ще се случи? Оглеждайки така потенциала, социологическите нагласи, ако БСП не спечели изборите, аз не виждам кой ще управлява България, тъй като ГЕРБ няколко пъти хвърля оставката. Това е причината да сме в предсрочни избори и сега наистина нямам идея с кого ще управляват. С реформаторския блок ли, с Марешки, нали, това са потенциалните партньори, които заявяват подкрепа и лоялност към ГЕРБ. Така че аз се задавам този въпрос. Кой ще бъде образователен министър? Меглена Кулева или Петър Москов? Наистина нямам представа. Не мисля, че това е позитивният сценарий за развитие на България. По-скоро се надявам на една победа и то доста категорична. На финал тъй като сте млад човек и с това тръгнахме, ангажирани ли са младите хора от срещите ви, избирателните? Вие непрекъснато в рамките на месец бяхте сред хората, млади, стари, така както казахте в началото. Съумяхте ли да мотивирате младите, които в общественото съзнание са доста демотивирани да гласуват, доста неангажирани, по-скоро целият им интерес е насочен върху това какви пари да изкарат и къде да ги изхарчат, а не толкова какво се случва в държавата? Не успяхме. Младите хора наистина са даже демотивирани, не е точната дума, апатични към политиката, но не обвинявам тях за това. По-скоро смятам, че отговорността е наша, на всички нас, че сме докарали България до това положение младите да странят от политиката. Абсолютно има това основание. Не случайно има отлив на доверието към политически партии. Младите имат много проблеми, много трудно намират реализация. За никого не е тайна, в кампанията го казвам. Над 60 000 души губи България от естествен прираст и от имиграция. Това е почти един град с мащабите на Велико Търново. Така че
Младите не могат да ги винят, че са апатични, по-скоро смятам, че е наша отговорност и дълг да ги приобщим към обществения живот на България, но това е една много дълга тема, която започва от образование, от семейни ценности. Например, на срещи с български учители, те започнаха от там, че срещат сериозни трудности с агресията при младите и стигат по-далеч, че има въобще дълбоки проблеми в българското семейство. Тази клетка, тази градивна единица, основа на българското общество, също е в една сериозна криза. Така че проблемите са много, много дълбоко и не мога да ги опростя до там, че младите ни им е грижа и нали, те сега са интернет поколение. Както се казва, те са продукт на обществото, в което живеем. И ако наистина, както казвате и вие, нещата не се променят, картината се очертава да бъде доста черна. Затова започнах така, че ни е последния шанс, но не искам нали, да звуча и твърде песимистично. Напротив, България е излизала от доста по-трудни ситуации, след войни, след териториално разделение. Смея да твърдя, че това няма да е точката, която ще сложи край на тази държава, за която поколения наред са давали живота си. Аз искам да сложим точка тук, така да завършим с вашия оптимизъм, но все пак на финала, ако можете да съберете в кратки думи, защо да ви подкрепят на изборите? Смятам, че нашето поколение трябва да поеме отговорност за България, въпреки всичко, въпреки това, което казахме, че да, младите са апатични и т.н. Аз имам тежката задача на 26-ти да спечеля и да кажа на други млади хора, възможно е, опитайте, има начин в България. Има голямо поле за промяна, поле за изява, най-вече да променим моделите на поведение, да кажем на младите хора, че едни стереотипи, които ни дават медиите, не са най-правилните. Напротив, човек може да успее и в професионалната област, и в политиката. Нищо, че е млад. В България има такава възможност. Това е една много тежка отговорност и мой дълг към моето поколение. Много ви благодаря за това. Успех ви пожелавам и само да кажа, че българската история има такъв пример на млад човек, който дори лъже за възрастта си, за да влезе в парламента и след което е един от успешните министър-председатели Стефан Стамболов.